Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Roblox. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гледане! Чакай сам! Брат, даваше ми зор от... Айде да мъхнеш живаца. Даже може навън и без очила да порай така. За кеп. Ти няма виж морето така, бе. Не ми трябва, аз мога да си го представям. Така. Все, какво се прави тук? О, и трябва да излезем от имението. О, окей, окей. Така, аз по принцип съм късметлия на тия работи. Как се пуска фенерчето? Няма фенерче. Ото не обратно ли? Ооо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 
Ето последното е! Сериозно ли има още една врата на там? Да, той има много врати. Аз мисля, че това е последното. Ооо! Аре бе, не мога да ви настигна, не! О, скокче! Късмет, късмет, бъди смен! Как се отваря по дяволите? Айде! Опля! Ми говори с тях, за да ти line. О, това го знам, това го знам, това е много яко. Това никога не съм го играл. Трябва да с мишката мисля, че се правиш или не, не с геро трябваше да ходиш. Оле-ле, и да ходиш под линията. Да, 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 трябва да ходиш по линията. А, не с мишката, е с мишката. А, не, с мишката е било. Добре, айме кой ще го направи най-точно. Аз на тия съм много, много, много зле. По принцип и аз, това е много бързо. А, бавно е, бе. О, не, мишката е бързо. Аз не виждам. А, мишката. Чакай, какво става? А, до главата ми. Човек! От скапаните ми глави не виждам! Когато си триглав. Оле-ле! Не виждам! Аз а, не! Аз не мога, аз не виждам! Чакай, аз май го правя. Не, аз до сега нищо не съм оцелвал. Аз не знам как се води, за да го оцелвам. Аз не виждам, имам, трябва да имам молива. А, виждам молива вече. Е, не брат, аз от главите не си виждах молива. Не виждам молива, човек. Аз имам ли 5 точки въобще? Я, 94% съм аз. Ооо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 о да драскаш. Може ли да си гледам всъщност по правилен начин? Окей, сак, начи, какво точно? Аре, пускай ме. Така, аз тим насам. А, чакай, аз се вяше. Не! Това се затвори! Майната ви игра! Брат, това ме забави. Чувай, затвори ме! Той как сигна преди мен? А, той тук са не може да мине! Аз съм мъртъв, мен ме стъкна. Аз съм стъкнат. Така? А, пусна ме. Аз съм до центъра! Не! Жено, разкарай се! Аз сходя! Аз съм извън всичко! Как си всичко, съм извън мапа! Аз съм извън мапа! И си хода! What? Бъгнах! В смисъл... Не! Първи ще съм! Това има телепорта на друго. Айде! И вдигнах 14-то ниво! Така, айде са монстъре! Аз не знам какво се прави тук. Ми трябва да стигнеш до дъното. Всички сме на синьото, защо? Защото синьото пропада. И сега трябва да намираш дупката. А, ето я. Нали знаеш, че на това някой да ме бие, брат, аз съм господ тука. Аз съм господ. А как си толкова напред? Да търки бърза. Аз съм господ! Брат! Защо? Ой, тука малко така гличнах. Айде! Честно, ти я виждаш докато падаш. Така. Монстър е? Трябва да е лесно. Аз даже на Third Person ще го играя. Ми то на Third Person се играе винаги. Не мисля, може. Не го подценявай. Ще го подценя, точно това ще направя. Е, тия хора с 800 победи деца в момента искам да се изядат. Като стигна преди тях. Те ще изядат спокойно. Не! Айде! Аз го мисликнах. Мина го как? Не го минах, това ти казвам. Да, what? Какво е това? Хай ти да кажеш какво е това. А трябва да съберем повече такива... плочки. Повече от другия отбор. Маркирай.
А, боже, това нещо като змията. Да. Аз ще ви ама те могат да минават после обратно през тях. Да. О, не, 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 няма да се разберем така. Ние май сме се разбрали вече. Брат, аз ми събрах всичко на тия. Ай, това ли го прели от моят отбор, виж го какъв е тъп. Аз им събрах всичко на тия приятели. Не, аз не. Аз правя нещо елементарно. Брат, ходи на две платформи едновременно. Ходи на зигзаг. А, така. Ние с тези се въртим. Давай, давай, okay. Върти. Ма нали знаеш, че те се въртат зад нас? Буквално това се ще е стана късмет, кой е и... Да, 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 да. Не, тука тоя мула ме прецака. А! Моите... Моля. Добре. Кой спечели? А, не. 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 Центъра е мой. Центъра е мой. Yes. Айде спечелихме, браво. 61. Боже, как моите не правиха нищо, бе? Така. Ооо! Монстре! Така! Ние сме в един... Окей, дай да се разбираме да се нагаждаме като хората. Добре. Давай, натискай това! Натискай онова, бързо! Натиснах. Браво! Идвай насам. Активира го. Аз паднах, човек. Паднах по най-мълния начин. Активирах това. Брат, не ми казвай, че аз ще върша работата. На другата страна, монстре, на другата! Оф! На също не ми го казах по-рано. Давай, стой тука са! Аз ще активирам от тази страна. Окей, ще стоя. Готово, активирам го, давай, ти си, ти си, ти си. Даваме, даваме. Ама, а чакай аз! Падна ли? Аре, отбор! Но мраза това, това е най-тъпия мод между другото. Какво стана са? То на къде е, бе? Да не би да трябва... А то трябва нагоре! Оле-ле! Аз ги чакам да направят нещо. Аз там не знаех какво да направи и продължих напред и падна. Чакай, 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 бързо, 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 бързо натам. Айде, 20 секунди. Брат, аз стигнах. Човек, аз май ще стигна. Е, там има бутонче. Бързо, 13 секунди. Вратата се отвори. Вратата се отвори. Завършвам. Айде! Булевард България, ние идваме. Пе, монстър е. Монстър е пресича за всички от сърце. И само монстър го сгазиха. Умри. Умри, настигам те. Не, не. Мирам. Как подскачеш толкова много? Ха, ха, преди тебе. Не, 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 не. Заедно завършихме за ръчичка. Не, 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 преди тебе бях, моля. А, преди теб бях! На моя грам бях преди теб. Какво се прави тук сега? Трябва да го разгадаем. А нещо от Югио ли е какво? Ми, така ми изглежда, брат. Какво се случва? А чакай, това е кюбет, бе. Ахахаха. Това е като кюб. Да. Чакай, ама се върти на много странно, като в GTA се върти точно, човек. Ти казах кюб, ама ти си глух. Има някакво уважение, което мисля да се опитам да се хвана. Има лава, която не трябва да докосваш, внимавай. Верно ли? Аз мисля, че трябва... О, най-трудното, най-трудното! Така, върнахме... О, някой се наболе, може да скачай! Мале, два му цера, брат. Нали? Това забърза, бе! Внимай, пази се! Ти май за това си ми говорил, аз мисля за... Да, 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 да! Ооо! Огън! Огин! Печено монстърско! Браво, бе! Ух! Вой, това беше напечено! О, тук сега трябва да тичаме и да минаваме през препятствията. О, това ще е много яко, това не съм го видял до сега. Да, ма само скачаш. Само скачам ли? Да. А, не, можеш и да се местиш. О! О! Аз и монстър разкасяваме. Внимавай, внимавай това да не ти откъсне главата. Това е бързо, монстъре! На косъм беше. Хайде! Аз съм първи! Нали знаеш? Аз съм първи. Аз съм първи! Аз съм първи. На моя екран аз съм първи. На моя екран аз съм много пред тебе. Не, на моя екран аз съм пред теб.
Значи разбрахме какъв е проблема. Да, The Sync. Така. Опала. Не. Аз само аз ти остана кой. Не, аз съм пред теб. Аз съм пред теб. Аз съм... Стой! Какво направи, бе? Какво се заклещи? Не се заклещих, нещо ме гръмна. Смисъл, май стъпих върху мина. Игра, хайде, хайде, по-бързо. Защо така? Защо така бавиш? Опа! Опа! Къде си, бай, монстъре? Съм батко. Падаш ли? Не, ти падаш. Не, аз не падам. Аз го минавам. Опа. Да, това не мога да го направя. Аз ти казах. Бе, как се прави? Аре ми кажеш, молот. Е, просто минаваш. Ето, видях как... Не, брат, не просто минаваш. Тук има едно дет ми се забива в главата всеки. Айде! Оле, ама много сериозна магла има. Стой най-отзад. Отзад и отпред. Стой най-отзад. А не, най-отзад не е оферта според мен. Най-отзад е оферта. Дарът те изблъска и директно да паднеш. Между другото тебе те е ударило. Не знам дали виждаш. Напоми живота си. Ама аз не виждам от тебе, много си дебел. Махни си този гаден язовец. А този пък има таралеж, брат, да се обуде на него. Той облечен като клон. Аз съм толкова тънък, че буквално ми е супер лесно да преценя дали ще му удари или не. Да, ти си някакъв дебел с тия три глави, брат, не мога прецениш. Аз съм на молива, не мога да го... В смисъл, молива е най-трудният геймод за мене. Защото не виждам си ми молива. Оня дете трябва да... Да. Аз не виждам. Ама всички са ударени май по един път само без мен. Да, всички са ударени, само мен е... Той умря даже. Не, аз не знам как ме ударил, смисъл, аз си го точих перфектно. Еми някой от главите ти ударило. Не мисля, че... Това беше измама. Айде му ударете се някъде, хее, оцеляхте гадно мръсни. А, има още двама от нас. Вау, днес май играхме и модове, които никога не бяхме играли до сега. Все пак бяха готини. Надявам се и на вас да са ви харесали. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!